Очаквайте от следващите мои 3 видеоматериала, някъде накрая ще бъда скрил линк към тайно видео, което ще обясни какви са условията и от какво ще се състои тази изненада. Помислете къде могат да бъдат. Очаквайте ги. Надявам се наистина ви е харесал, ако е така дайте палец нагоре. Също така може да напоследате в Twitter, Instagram и другите мрежи, където публикувам също и бонус материали, които не ги излъчвам тук. Така ли, тук са, обаче са скрити. Искам специални благодарности да отправя към Марио, той беше човек, който ми се действа за направата на това видео. Благодаря ти, братле, и те очаквам и скоро тебе в кадър. Искам да благодаря и на вас за цялото време, което сте отделили до сега за мен. Благодаря много. Очаквайте скоро още по-интересни материали, които ще публикувам. Наистина съм сигурен, че ви хареса. Надявам се да ви хареса това, което сте видяли от мен до сега, както и този материал. Дайте ми палец нагоре, кажете ми отдолу какво мислите. Наистина. И ме очаквайте в следващия мой видео материал. Чао, чао. Беше за загрявка. Еми... Сега ръцете ви са посинели. Айде бе, ти 60 лица или не мога да направиш? А колко не тази са сега? Ни съдейки колко бавно тече времето, около 40 секунди. Да, снимам. Ара, почнах да снимам. Почвам се снимаш?